важно. Optimus Prime. Покажи как го сглобява. Как става на робот. Покажи го на камерата. Покажи Бимбълби до него. За да може да бъде красива снимка. Да. Красива снимка да бъде. А този са го сложим е така. Чакай. Чакай, аз съм накрая. Ей, тате! Ето сега са сложим е този, сложим е тия. А този са го сложим е така. А този е така. Ето. Ето и аз съм откъде. О, много хубаво. Да. Я да го видим по-отблизо. Сега направи този на робота, да го видим. Съмблява точно любов, за да може да бъде по-хубав снимка. Флек на гумата му. Къде му е гумата? Няма, не флек на гумата. Да бъде по-хубав клип. Слагам го е тук. Да. Ей, падна. По-добре ето тук, за да се вижда. Да, е така. По-добре да направим и този. Ето другия Бимбълби. Ето го и другия. Ето и да поставим, за да се вижда. Добре. Ето и този да направя. Ето го и другия. Да. Ето и да го оставим, за да се вижда. Чакай да го дигнем право. Дигнем му и главата. Дигна и той. И ще го оставя ето тук. Малко трябва да е тъй. О, ето го. Това е истинският Бимбълби. Ето и аз съм отзади. Да, и ти си тук. Чудесни роботи.